В един ден вълчето и дядото отишли да се разходят в море. Когато минал час, момчето видял дълфин, който се заклечил в една пластмасова чанта. Тогава старецът му казал да махне чантата, като махнал чантата, дълфин отплавал и бил щастлив. A boy rescued a dolphin. One day, George Rambo go to the sea. One hour later, they saw a dolphin who is stuck in a plastic bag. Then the old man told him to remove the bag from the dolphin. Then the dolphin went and he was happy. Thank you. Един обикновен летен ден, Майкъл вървял към къщи. Точно в същия момент сградата над него правили експеримент по психичен разтвор. Прозорецът на сградата бил отворен. По случайност, един от хората, които правили експеримента, бутнал част от психичния разтвор и той се изсипал върху Майкъл. Телефонът му звъннал. Той затворил е досън и се опитал да скочи от ярост. Тогава той полетял. Той имал супер сили. Това било токсична разтвор. Освен да лети, може да повдига неща с ума си. Така започнал историята с антигравити. Боже. In one summer day, Майкъл Уз walking to home. In this moment, in the building above him, some people were making experiment with toxic thing. The one of the windows was open. One of the people dropped the toxic thing and it fell on Michael. His phone was ringing. He was angry from the devil from the phone. He tried to jump. In this moment, he started to fly. He has superpowers. This was from the toxic thing. He can lift things with his brain. He started to be super fast. He was anti-gravity. Училище. Моето училище е много готино. Аз ходя на него всеки ден с моите приятели. Ние четем, пишем, работим, слушаме и говорим там. То е много красиво. Това училище не е скучно, то е перфектно. Там е много забавно. Аз обичам моето училище. School. My school is very cool. I go to school every day with my class friends. We are reading, work, listen and play in the school. It is very beautiful. This school is not boring, it's perfect. In the school is very funny too. I love my school. Красива сутрин. Един ден аз стоях на красива полянка. Всичко беше тихо. Пеперудите и птиците летяха наоколо. Слънцето блестеше. Това бе прекрасна сутрин. One day I was staying on a beautiful place in the forest. It was quiet. The butterflies and the birds were flying around. The sun was shining. It was a wonderful morning. Най-добрата ми приятелка отива в Етакова. Аз имам най-добра приятелка. Името е Никол и тя от Америка, Илинойс, Чикаго. Запознахме се в интернет и с тази история искам да покажа, че Нета може да е и добро място. Тя ме добави в Snapchat и започнахме да правим Snapstreaks. След това се писахме и намерихме доста общи неща. Видеочатове, разговори и станахме най-добри приятелки. Оказва се, че тя е българка в Америка. Тази година за първ път си идва в България и ще се видим. Никога не сме се виждали до сега. Ще я вземем от летището и ще ходим заедно на море. Нямам търпение. My best friend. By Ива Петакова. I have best friend. Her name is Nicole and she's from USA, Illinois, Chicago. I saw her in the internet and with this story I want to show you that the net can be a good place. She added me on Snapchat and we started doing Snapstreaks. After that we chatted and found that we like the same things. Video chats, text, and we became best friends. She told me that she's Bulgarian in USA. This year she's gonna come to Bulgaria for first time and I'm gonna see her then. We never have ever seen ourselves.
Me and my family gonna get her from the airport and we're gonna go to the beach together. I can't wait. I can't wait. Моите приятели. Аз имам много приятели, те са много готини. Дани е много красив и умен. Габи е много красива също. Теди има шапка и чипс. Бранов е много нисък спрямо мен. Дани и Теди. И аз сме много високи. И общо взето това са малка част от моите приятели. My friends. My friends are so much friends. They are so very cool. Dan is so very beautiful and smart. Gabi is so very beautiful too. Teddy has got a hat and crisps. Guranov is so very small than me. Dan, Teddy and me are very tall. This is small ones of my friends. Моето семейство. Моето семейство се състои от 4 члена и 2 домашни любимци. Моята майка се казва Мария на 32 години. Моят баща се казва Григорий на 33 години, а моят брат е на 3 години и се казва Ивайло. Моите домашни любимци се казват Бони и Бижо. Те са куче и коте. Аз много обичам моето семейство. My family. My family has got 4 people and 2 pets. My mother's name is Maria and she is 32 years. My father's name is Rigor and he is 32 years. My brother's name is Ivaivo and he is 2 years. My pet's name are Bonnie and Liu. They are cat and dog. I love my family. Thank you.